one more cover. Says control, VT, says. Същия този първи етаж се предлагат напитки, студени напитки, горещи напитки, чай, кафе, кола, фанта, спрайт, уиски, мартини. Който желае, с изглед към Босфора, може да се поръча напитка. Точно там, където е Галатският мост, през периода на Византийската империя, е имало една огромна метална верига, опъната от брега, който е вляво, до брега, който е вдясно. Огромна метална верига през периода на Византийската империя са успявали да възпрепятстват навлизането на вражески кораби в залива Златния рог. Днес тази верига се експонира в военно-исторически. Чува ли се на долния етаж? Проба. Така, желаещи могат да се скачат на втория етаж явно. Круизният сезон в Истанбул започва от началото на април и продължава до края на ноември месец. В ляво на хълма се вижда една султанска джамия с две минарета. Тази джамия наричат Джихангир Джами Сид. Джихангир, това е най-малкият син на султан Сюлейман Великолепни, роден от любимата му съпруга Хюрен Рупсалана. Този най-малък принц, най-малък син на султан Сюлейман е страдал физически недостатъци, който е гледал сериала, може би си спомня. Беше един такъв гърбов. След екзекуцията на първородния син на султан Сюлейман, това е принцът Мустафа, този негов най-малък брат, принцът Джихангир, чувайки за смъртта на по-големия си брат, не издържайки на тая скръб, умира. Независимо, че тези два принца са били родени от две различни майки на принца Мустафа, този, който е първородния син на Сюлейман, майката е Махидевра, по заповед на султана Абдулмеджид, за дъщерите му Минире и Джемиле султан. Тези две принцеси, тези две дъщери на султана Абдулмеджид са били близначки и когато тези два двореца се построяват, също така като два близнака с една и съща архитектура са били построени, по средата на двата двореца се вижда един нисък корпус, който е като един свързващ коридор. В късния период на Османската империя в тези два двореца се помещава парламента на империята, а днес в тези два двореца второстепенни се помещава един от факултетите, който ние отдавна по изкуствен начин беше малко разширен. Там се вижда на острова и абревиатурата на Галатасарай. Този остров, при който минаваме, се нарича Саркисия Адас. Адас в превод от руски означава остров или островът, а Саркис Балиян, това е един архитект, един талантлив архитект от арменски произход, по чието проект се построява двореца Чирагампалас, при който току-що минахме. Казва се
когато се прехвява двореца Черъган Палас, архитектурата на двореца толкова силно се е харесала на султан Абдулазис, че той по-късно в знак на признателност този единствен естествен отвор на пролива Босфор го е подарил на своя си архитект. По такъв начин островът е получил това название Саркисиан Адаса, който в превизиден превод звучи, може да прозвучи така, острова на Саркис. След този архитект, освен че е бил много талантлив, той е бил още и един доста добър учен по физика. И всичките си опити по физика до края на живота си ги извършвал именно на този остров. А след смъртта на архитекта вече островът се купува от една голяма транспортна корабна компания. И тази корабна компания по-късно острова го превръща в един обикновен склад за въглища. 1452 година е била построена крепостта. Една година по-рано, преди града Константинопол, да бъде превзет от султан Мехмед. Както знаете, година по-късно, 1453, градът Константинопол се осажда от султан Мехмед и се превзема. Година по-рано се построява за 136 дена. Като по времето на тия строителни работи целият офицерски състав на този султан Мехмед е участвал. Някои историци свидетелстват, че самият султан също е бил участвал в тези строителни работи. Била е построена крепостта с такава цел, ако по времето на тая бъдеща осада 1953 година по-късно, когато тази предстояща осада, ако някой западни монарх се реши да помогне на обсъдения град, всички кораби, които по река Дунав, по Черно море, като по водите на Босфора, ще се опитат да се опитат на Босфора да се приближат до стените на Константинопол, за да окажат помощ на византийски император. Тия кораби, пристигащи от запад, от тук е можело да се бъдат обстрелвани. По такъв начин това султан е планирал да възкрепят се от тази евентуална помощ. През летните месеци на годината яхтата му можеше да се види акостирала пред тая къща. Обичаше летните месеци на годината да ги провежда тук на брега на Босфора с внуците си. Махел виждате един от скъпите паркове на Истанбул. Този парк, който е махел, се нарича Сейда Тепеси или още Севги Тепеси. Тепеси означава хълмът на Сейда или Севги Тепеси. Може да се превели като хълмът на любените, паркът на любените по-скоро. Този парк, който е махел, днес е собственост на краля на Саудитска Арабия. 1985 година в Турция имаше един наш президент, който беше решил да оправи малко дефицита в бюджета на Турция. И като един способ да го оправи този дефицит, тогава, 1985 година, този парк го беше продал на тогавашния принц, а днес вече е крал Абдулах на Саудитска Арабия, за 500 милиона щатски долара. Този наш президент дали успя да оправи дефицита в бюджета на Турция, днес до ден днешен нито един икономист в Турция не успя да го изясни. Но цената на парка преди 3-4 години добре стана известна на всички в Истанбул. На града на Саудитска Арабия за този парк преди 3-4 години беше предложена цена от 6 милиарда щатски долара. Но той се отказва да го продаде. Един оракул, един предсказател, предсказва на византийския император, че в деня, когато дъщерята му навърши 16 годишна възраст, тя ще бъде ухапана от змия и ще умре от ухапването на змия. Като всеки баща, император Емануел Комнин, искайки да запази живота на дъщеря си, заповядва далече от брега, по средата на морето, да се построи тази кула на това малко островче, или по-скоро къс скала. И малко преди
принцесата да навърши 16 годишна възраст, по заповед на бащата, тя е била изпратена да живее далече от сушата по средата на морето в тази кула. По такъв начин императорът е смятал да запази живота на дъщеря си. Но в този ден, когато вече принцесата навършва 16 годишна възраст, по случай рождения ден, по случай празника, велможите на Константинопол, аристокрацията на Константинопол, идвайки с малки лодки, идвайки на тая кула, за да поздравя принцесата по случай рождения ден, всеки е донесъл съответно своя си подарък. Твърди се, че един от гостите в качество на подарък е донесъл една огромна кошница, пълна с най-различни плодове. Съгласно легендата, в дъното на тая кошница се изкрива една малка ядовита, една малко отровна змия. В момента, когато гостът подава подаръка си, кошницата, тази скрила се отровна змия, скачайки от дъното на кошницата, охапва принцесата и след това охапване тя умира. И по такъв начин кулата получава това название, кулата на девицата, кулата на девойката. Тази висока сграда с белия куп е един 5-звезден хотел, нарича се хотела Демармара, а белия куп, който е на покрива, това е един голям екран, един телевизор, на който през късните часове на деня могат да се наблюдават най-различни реклами. Целият район около този хотел се нарича Таксим. Този район Таксим е като един културен център на града Истанбул, тъй като множество художествени галерии, кинотеатри на Истанбул са съсредоточени там и най-голямата оперна зала на Истанбул и на цяла Турция се смята като най-голяма е разположена в този район Таксим. Смята се, това е причината да го нарича културния център на Истанбул и от този хотел води началото си една известна улица на Истанбул, че ще се изтика известна улица със своите си хотели, магазини, уютни кафенета, ресторанти и така също една голяма част от православните християнски храмове се намират, са разположени на тая улица Истанбул и най-голямата католическа катедрала на Истанбул. Най-голямата католическа катедрала на цяла Турция се смята. Това е катедралата, посветена на Свети Антоан. Също е разположена на тая улица. Отляво виждате една султанска джамия на брега с две миналета. Песни Ален Валиде Султан, това не си се наричат. 19 век е втората половина, 19 век е била построена. Във архитектурен стил барок. И за тази джамия се твърди, че е джамията с най-тенките минарета в света. Сега минавате през периода на
Османската империя е бил предназначен за деца от мъжки пол. Тези деца от мъжки пол до 12 до 13 годишна възраст, до пубертетната възраст, са живяли винаги заедно с майките си, с родителите си в харемната част. Но когато тия младежи вече навлизат в тази опасна пубертетна възраст, те са ги отделени от харемната част и са живяли извън пределите на харема в този четвърти допълнително построен корпус. 1856 година е допустен деца под заповед на султана Абдулмеджид, който е 31-ви султан в династията. И като останалите султански дворци, този също, дворецът Долно Върче, от 1884 година функционира като един музей, открит за туристически посещения. След основаването на Република Турция, някои от стаите вътре се преустройват като резиденция на първия президент на новооснованата република. Това е генерал Мустафа Кемал Ататюрк. Като приключим разходката по Босфора с кораб, че ни предстои да го посетим този дворец, влизайки вътре детайлно всичко ще разгледаме. Вляво от нас е един от известните квартали на Истанбул, наричаш се Бешик Таш. Таш в превод от турски означава камък, а тая дума Бешик в буквален превод от турски означава бебешка люлка. Или Бешик Таш може да се преведе като бебешката каменна люлка. През периода на Византийската империя в този район е бил разположен един малък християнски храм. Свещеника на този храм по-късно се твърди е донесъл множество реликви от светите земи и една от тези реликви, които е донесъл свещеника, е била каменната люка, бебешката каменна люка на Исус Христос. Дълго по време тази люка на Исус Христос, тази каменна люка на Исус е била съхранявана в този християнски храм, разположен тук. И от тази бебешка каменна люлка на Исус се твърди по-късно района е получил названието си Бешик Таш, което се превежда като бебешката каменна люлка. От късните векове на Византийската империя тази люлка на Исус вече е била съхранявана в подземния етаж на храма Света София. Отляво виждаме една бледо-розова сграда, бяла сграда и на черния купол е изписан в момента. Тази сграда през периода на Османската империя е била като дворец на главния везир на султан Абдулазиз. Отдавна беше купен този дворец на този визир от една хотелска велика, това е хотелска велика Форсизънс. Това са хотелите на тази хотелска велика в Истанбул. Единият е в близост до храма Света София. Това е бившата школа Мандаура, мандорската школа. И вторият хотел е този дворец на главния визир. Тази хотелска верига винаги избира сгради, които имат историческо значение. Отляво виждаме още един от първостепенните султански дворци на Истанбул. Този дворец, който минаваме, се нарича Чираган Палас. Чираган Палас, двореца, който виждате отляво, е бил построен през 19 век по заповед на султан Абдулазиз, който е бил 32-и султан в династията. Но в този дворец, по който минаваме, в началото на 20 век избухва един много силен пожар. И след този избухнал пожар, дворецът на султан Абдулазиз се превръща в развалини. В такъв вид, в развалини, в руини, дворецът е просъществувал чак до 1978 година. 1978 този опожаре дворец на султана Абдулазиз се купува от една могъща хотелска верига. Това е хотелска верига Кенбийски.
тази хотелска верига кемпийски, извършвайки една пълната реставрация в обожедения дворец, покривъща след реставрационните работи в един 5-звезден хотел. Днес това е дворец, за да функционира като 5-звезден хотел, той се смята като най-скъпа функция и като един от скъпите хотели на Европа. Султанският апартамент в този хотел, който е с квадратура 512 квадратни метра, в отделни щети, една нощувка в този апартамент струва около 30-32 000 евро. Когато се прави и много от туристи се отвоява нощувката на този апартамент, струва около 60-65 000 евро. Отсядащите в този хотел са предимно арабски шейхове, петролните магнати от Канада, щатите и, разбира се, новите москвичи, новите руснаци. Яхтата на олигарха Абрамович често през летните месеци на годината може да се види акустирала, като е бивш борец на взече хотел на този олигарх е като един от редовните клиенти. В ляво виждате една поредица от сгради по едисане в жълтеника от цвят. Цялата тая поредица от жълти сгради, това е един второстепенен султански дворец, наричащ се Ферие. Един дворец, който през периода на Османската империя е бил предназначен за близките и родините на султаните. А днес на този дворец се помещава един от престижните университети на Истанбул, наричащ се Галата Сарай университет си. Превежда се като Галата Сарайския университет. По-скоро един учебен център е, в който децата още в детската градина започват изучаването на френски език, после началното образование, основното образование, също е на френски обучението, средното образование, продължаващо 4 години, също е на френски обучението и висшето образование в този учебен център, продължаващо 6 години. Пак така е изключително, всички предмети се изучават на френски език. Дипломата, получена в този университет, не се признава на цял свят. Тогава виждате още една султанска джамия, построена в архитектурен стил рококо. Наричате туристи розовата джамия, тъй като вътре облицовката по стените е направена с една керамика, която е в розов цвят. И заради розовия цвят на керамиката са дали това название розовата джамия. Тук розовата джамия се вижда една туклена постройка, която през периода на Османската империя била дворец на една принцеса, която се е казвала Есман Султан, но не отдавна на този дворец на принцесата беше изпухнал пожар. След пожара си купи сградата от една хотелска верига Демармана, тази верига хотелска верига, реставрирайки опожарение дворец на принцеса, го превърна в един скъп рибен ресторан с много вкусна морска кухня. То толкова е вкусна морската кухня, че когато сервитьора донесе сметката за един обяд и за една вечеря, ситрите до толкова са много на касовата бележка. Тази сметка прилича по-скоро на 1,60 телефонен номер, отколкото сметка за обяд за вечеря, но за това и кухнята да се направи много вкусна. Този ресторан беше празнуван на сватбата на един актьор. Ергенч, този актьор, изпълняваше ролята на султан Сулейман Великолепния в сериала Великолепния век. И там в моста се вижда една консервирана сграда, там се извършват реставрационни работи в момента. Архитектен дворец, наричат го Осман Паша Ялъсър. Осман Паша е същия, той е герой от Плевен, чийто син се ожедва за дъщерята на султана Абдулхамид II и след сватбата този летен дворец на брега на Босфора от този султан се подарява на младоженците. Сега се вижда, сградата е консервирана, извършват се реставрационни работи. След реставрацията този летен дворец ще функционира като бутик хотел. Минахме току-що по първия въжен мост, който е на Босфора. Този мост, от който току-що минахме, се нарича Боазичи Кърпюсю, което в превод означава Босфорският мост, така горе-долу може да се преведе.
дължината на моста е 1560 метра. Височината от морското равнище е 64 метра. Република Турция е била основана 1923 година, 50 години по-късно, 1973 на 29 октомври 1973, когато се навършват 50 години от основанието на република, по случай този 50 годишен юбилей, се е състояло и тържественото откритие на моста. Един англо-немски консорциум е извършил строителните работи, като главният инженер на моста се казва Гориан Роло. От трите вържи на моста, които са над Босфора, този се знаме като най-стар, от 73 година е. Вляво виждате един от малкото паркове на Истанбул. Този парк, който се вижда вляво, се нарича Куру Чешме. Чешме по-български и по-турски си е Чешма. Куру от превод от турски означава пресъхнал или пресъхнала. Но той е парк през периода на Османската империя, имал множество кладенци, чешми, които по-късно са пресъхнали. И от тия пресъхнали кладенци, пресъхнали чешми, паркът е получил названието си Куру Чешме, който се превежда като пресъхналата чешма. Буквален превод, така може да се проведе. Един от малкото паркове на Истанбул, който може да се година-две, вече няма да го има, тъй като там се планира строителството на един огромен хотел. Съоръжение, наричащо се крипта,
в тази крипта днес се намира тренчер с танки на Стефан Добрин. Района, където е разположен камък, да се нарича този квартал от тяло се нарича Атман Кирил. Кирил от времето начава силно, а тази Атман от това е много. В това е Кирил от начала Албанец. Атман е на заедно на Албанец в руски език. Атман от Кирил се превежда като сел на Албанците и Албанското сел. Средата на 19 век по заповед на султана Турмези от територията на днешна Албания. В Истанбул са били преселени множество майстори, каменоделци, умеещи да строят кълдърми в България, ги наричат павети. Същите тия кълдърми тук в Турция ги наричат албански кълдърми. Тези майстори са се прославили със своите си умения, преселват се по заповед на този султан в Истанбул, за да се построят по улиците на града такива кълдърми. И тогава, през 19 век, този район е бил доста отдалечен. Отдалечен от пределите на тогавашния Истанбул. Тая е безвредна територия. Този султан предоставя на тези много пристигнали албанци. Те, основавайки се тук, са образували едно малко сълце. По такъв начин сълце предпочва това название албанското село. Днес вече от тези албанци в района даже и помен няма. От това название албанското село все още се е съхранило, така се нарича района. Вече е като един от скъпите квартали на Истанбул. От ляво виждате една бяла масивна сграда с един огромен сив покрив. И по краищата на покрива се виждат две геометрически така, образования, два трапеца. На този, който е по-отдалечения трапец, по-дясно. Ако внимателно погледнете, ще видите по една, на всеки ъгъл на трапеца, по една глава на змията кобра. Змията кобра е един от символите на древен Египет. Един от многото символи. Тази сграда датира от периода на Османската империя. Била е построена по заповед на губернатора, управляващ в Египет, който се е казал Аббас Хилиф Хилми Паша. И тъй като този губернатор е управлявал една такава обширна територия, като тази на Египет, той се е ползвал малко така с повечко привилегии сред министрите на султана. Една такава сграда е построил в Африка на река, на река Нил за себе си. И една втора сграда с абсолютно същата архитектура тук на брега на Босфора. Но тази, която виждате на брега на Босфора, е била предназначена за майка му, която се е казвала Емине Султан. Години по-късно, когато се основава Република Турция, един невеж чиновник на новооснованата република, пишейки писмо до майката на губернатора, е приканва да се завърне обратно в Истанбул и да плати данъци на сградата, които отдавна никой не ги е плащал. Но този невеж чиновник, пишейки писмото до майката на губернатора, не се обръща с наподобяващо обращение ваше превъзходителство или ваше сиятелство. Той се е обърнал с обикновеното обращение госпожа, госпожа Емине. Обидена до сълзи от маниера на общуване на този чиновник, когато майката на губернатора пристига в Истанбул, разневена на зло от яд на новата република, новоосновената република, тази сграда е подарява на египетското правителство. Не сградата е като собственост на египетското правителство, и там, ако сте забелязали в двора, на пилона се вие египетския флаг. Или по-точно днес в тази сграда се помещава посолството на Египет. Вляво виждаме един от скъпичките район на Истанбул, този район, който е вляво, се нарича Бебек. Бебек в турски Бебек, на български, по-английски, ако преведем, ще прозвучи като Бейби. По-български младенец или също бебе. Тази дума бебек е сравнително средство в турски език.
Когато се иска да се изрази красотата на даден човек, без разлика дали от мъжки, без разлика дали от мъжки или женски пол, винаги в турски език се прави едно сравнение, казва се Бебек Гиби Гюзел, Чок Гюзел. Тази дума Бебек е метафора на идеята за красота, порочност, естественост, чистотност. Една метафора, която се използва в художествената литература и най-вече в любовната религия, там се вижда и скъсения брезент. Това е къщата на
това вече виде от 1001 нощ, сериала Колекто е гледал. От тая къща не отдавна се влъсна един петролен танкер, да въздуш на петролен продукти. И фасадата на къщата се разви. Преди няколко месеца приключи делата. Застрахователната компания беше осъдила транспортната компания да заплати 86 милиона щатски долара, тъй като сградата е с историческо значение, беше толкова висока цената, която транспортната компания. Съден да заплати. Ако сега кораба не плуваше близо до европейския бряг, навръщане ще плува по-близо до този азиатски, който е в Лемо. на Босфора, тъй като без разрешението на офицера
контролира 22% от това функция. Всяка една сграда, която е функция на първа линия, преди 17 години бяха купили го за 60-65 милиона долара. Тие, които са на втора линия на склона, 50-55 милиона долара. Тъй като сградите с историческо значение, това е причина да е толкова баснословна цената на тези сгради. Не знам, че е някои учени, някои учени на този холдинг, че са по-шолдинг. Така вижте, една тървена постройка в Сиво Син, сега е писана. Нарича се сградата Едип Ефенди, яла се. Тая сграда през периода на Османската империя е бил подписан първият търговски договор между Япония и Османската империя. И сега къщата, тази сграда се дава под наем. Често се снимат най-различни сериали там. Например, един от тези сериали е "Това е моя живот" по турски баран парче. Тук бяха снимани някои от епизодите на този сериал. Но трябва да виждате две сгради с една и съща архитектура, с тъмно зелени метални покриви. Тия двете покриви, които минаваме, принадлежат на един втори по величина холдинг. От Турция нарича се Сабанче холдинг. Това е холдингът, който произвежда тая модификация на леките коли в Тойота, Тойота Корола. Смята се след Коч холдинг, това е втори по величина. 25 имота. Притежава да ходи по двата брега на Босфора. И тези две сгради са част от имотите на този холдинг. Но като се построяват тези сгради, собственикът на холдинга, както Сабърджа се казва, виждайки тази некрасива архитектура, обиден от некрасивата архитектура, същия ден изгонва от работа главния си архитект. И се твърди, този собственик на холдинга нито един ден, нито една нощ не е нощувал от тия сгради. Обиден от тая негра си архитектура, сградите по-късно ги подарява на един със свой далечен, далечен родина. Това е една капява сграда. Там днешде е синът на един бивш канцлер на Германия, Хелмут Кол. Синът на този канцлер, Хелмут Кол, синът му се казва Петър Кол. 2001 година Петър Кол беше съоженил за една туркиня, която се казва Елиф Исчезен. Дъщеря на един известен бизнесмен в Истанбул, Джамал Исчезен, който днес беше патката като собственост на този крал на Саудитска Арабия, Абдулах. Ние от тук видяхме една малка част. Зад хълма територията е доста голяма община, на около 2 км и половина се простира територията на този парк. Театър Истинян, по чиято заповед се строи храма в Света София.
западна императрица Теодора е била построена сградата като един затвор за проститутки, като един затвор за жени с лек нрав. Владимир Путин казва жени с ниска социална отговорност. Като един затвор за проститутки се построява сградата, но по-късно през периода на Османската империя, когато се води Крымската война с Русия, 1856-1856, както известно, тогава се води тази Крымската война с Русия и по времето на Крымската война сградата се достроява, разширява и се превръща в една болница, предназначена за ранените английски френски офицери. По времето на Крымската война, както известно, Англия, Франция, са били като съюзници на Османската империя и именно тук в тая болница са били лекувани тези ранени английски френски офицери. А след премирието, след 1856, тази сграда вече се преустроила в военен лицей и до ден днешен функционира като военен лицей. В този военен лицей се е учил основателят на републиката генерал Мустафа Кемал Ататюрк, един друг известен генерал, това е генералът и сметиненият маршал Ферзи Чатмак. Една голяма част от генералитета, който основава републиката, с което си военно образование са получили тук. Както споменах, до ден днешен като военен лице, тук си е учил и неотдавнашния президент на Пакистан, генерал Дарвес Мушариф, актьорът Омар Шариф, един полковник, по-късно вече известен политик на Русия, онкологът Владимир Жириновски, който преди две седмици почина, и един друг полковник, който беше добре известен от цял свят и доволно добре известен особено в България, полковникът Муамар Кадафи. Но този полковник Муамар Кадафи тук се е учил само около година. След година, когато става известно, че той е полковник Муамар Кадафи, се отнася към третия пол с някои сексуални отклонения, когато това става известно, тъй като мъже от третия пол, като стадия не се допуска и след година обучение, се изключва от този военен лицей и по-нататъчното си образование той продължава в един град, намиращ се на територията на бивша Югославия. Около година или по-точно 11 месеца се е учил тук. 2016 година някои от висшите офицери от този лицей, тъй като бяха замесени от този опит за преврат срещу президента на Турция, или поне така се твърди от него, тъй като са били замесени, разгневен на тия офицери, преди година този лицей се закри. И сега се умува дали сградата да се превърне в военен музей, дали да е хотел, а може ли търговски център, мол. Но това виждате една бяла сграда, така с конушчета, поедисане така в зелено по краищата. Тази сграда през периода на Османската империя е била един летен дворец на военния министър на султана Абдулхамид II. Но по-късно този военен министър султана Абдулхамид го разжалва, сваляйки го от поста, го разжалва и казва: този мой военен министър се занимава повече с декорацията на вилата си на брега на Босфора, отколкото с военни дела, държавни дела. Пред нас виждаме една също султанска джамия с две минарета. Тая султанска джамия, която е с двете минарета, е построена от една французойка. Една французойка, която е била първо прочерка на Жозефин, съпругата на Наполеон Бонапарт. Две девойчета, две сестрички, остров Мартиник,
остров Мартиник е департамент на Франция от морска територия на Франция в Карибския басейн. На този остров Мартиник те сестрички първи братовчетки, завръщайки се от училище вкъщи, на улицата ги среща една врачка. Тази врачка е настоявала да им гадае, да врачува. И врачувайки, гадаете, предсказва на тия две сестрички, на тези две първи братовчетки, предсказва, че когато пораснат и двете ще станат императрици. Девойките, разбира се, се подиграват с врачката, казвайки, императриците никога не са по две, императрицата винаги е една. След което се разделят, но минават години, когато вече порастват тия девойки, едната от този остров Мартиник със кораб се отправила в посока остров Крит, в посока Венеция и след една морска битка в морето, кораба се пленява, тая девойка, тази французойка се довежда тук в Истанбул и постъпва в харема на султан Махмуд I. Всъщност тя става императрица на Ориента, на Изтока, а другата, братовчетката й, се омъжва за Наполеон Бонапарт, това е Жозефин, и тя става императрица на Оксидента, Запада. Това, което предвещава брачката, след време се е сбъднало. По заповед на тази французойка е била построена, след приемането на мюсюлманската религия, тази французойка е получила името нашия тип султан. От ляво виждане, един от летните дворци на султанки, този, който виждате от ляво, се нарича Бейда Бей Сарави. Тази територия, която е вляво, така се нарича Бейдатеи. Бей днес в турски език е едно обращение, означава господин, но тогава през периода на Османската империя думата Бей имала друг смисъл, означавала и губернатор. А Бейдатеи се прилежда като губернатор на губернаторите, главен губернатор, тъй като в тая част на днешния Истанбул, през периода на Османската империя се е родил един от главните губернатори на султана. По-късно целият район, който виждате в ляво, получил е названието си Бейдарбей. И в късните векове на Османската империя, когато в този район се поставя този летен дворец, от района и дворецът получава названието си Бейдарбей Сарайи, което в предизвестен период може да се преведе така дворецът в Бейдарбей. 1861 година е било започнато строителство, 1865 е било завършено. По заповед на султана Абдулазис е бил построен този дворец и архитекта на двореца е същия този талантлив архитект от армянски произход Саркис Бариан, по чийто проект се строи двореца Чараган Палас, който видяхме на европейския бряг. По негов проект се построява и този дворец, който току-що минахме на азиатския бряг. Тази днешна азиатска част тогава през период на Османската империя е бил един почти незаселен, безлюден район. В тая азиатска част тогава през периода на Османската империя султаните са идвали на лов. И ловът им понякога е продължавал по 3 седмици, докато са на лов в тази азиатска част, вечер са отсядали да нощуват в този дворец, при който току-що минахме. Дворецът е служил като една, по-скоро като една лятна резиденция. И тъй като е бил използван само през летните месеца на годината, затова днес като се влезе вътре, там да се види отоплителна система е невъзможно. Няма отоплителна система. Тъкмо обратното. Вътре в голямата зала на двореца може да се види един огромен фонтан. Един огромен фонтан с един доста голям басейн. Тази студена вода, изригваща от фонтана, падаща в басейна, е изпълнявала функциите на един естествен климатик. С този фонтан до известна степен, когато са горещините през лято, са успявали да го охладят двореца. И този дворец днес функционира като един
като един музей, музей обир за туристически посещения. И ще има отляво един купол с минарет, това е мюсюлмански храм джамия. За купола с минарето се вижда един втори купол с кръст. И в съседство още една сграда, която е като синагога, мюсюлмански храм, християнски храм, синагога в един и същи двор. Столетия наред тези жители, обитаващи района, са живели рамо до рамо като съседи, евреи, християни, мюсюлмани. И тези хора, когато са строили храмовете си, пак като съседи са ги строили в един и същи двор. Джамия, синагога, християнски храм. Това е едно ярко доказателство за толерантността на религиите, толерантността на хората, обитаващи квартала, който е в ляво. Това явление може да се види в други райони. Там, например, от някои райони може да се види една и съща сграда. Една и съща сграда, само една тънка тухлена стена разделя мюсюлманския храм от християнския и еврейския. Но в ляво виждате района, наричаш се Кан Нюджа. Кан переводи Кан в превод от турски означава кръв. А Кан Нюджа в превод означава окървавеното, кървовото място, така горе-долу се превежда. През периода на Османската империя визирите на султана, докато се пушат наргилетата на една седянка, неочаквано между тия визири избухва един спор. Всеки един от тях е твърдял, че там, където е неговата вила на брега на Босфора, през лятото, когато е голямата жега, въздуха е най-прохладен. Дотолкова се разгорещава спора, че когато тия визири виждат, че не могат да го разрешат, този спор, може би този е бил най-талантливия. Единият от тях предлага да се изколи едно цяло стадо от армията. И пред всяка къща, пред всяка вила на тези визири, по бреговете на Босфора, под едно дърво на метална кука да се закачи по едно току-що заклано агне. Там, където месото на закланото животно най-късно ще се развали, по такъв начин са искали да определят къде въздухът пред лятото е най-прохладен. Пред тая вила на визира, намираща се тук в парка, твърди се закланото животно, месото му най-късно, месото на това закланото тук най-късно се е развалило. И по такъв начин тия мъдри визири на султана успяват да разрешат спора си, определяйки, че това е място, където въздухът е най-прохладен през лятото. От тая кръв, изтичаща се по земята на закланото животно, правилно е получил названието си в кървавяното място, кървавото място, Каунджа. Доколко е вярна тая легенда, не се знае, но действително, когато е непоносимата жега през лято, тук въздуха, в тази точка на Босфора, въздуха е най-прохладен. Тяло виждате няколко каменни постройки, тази високата каменна постройка, без прозорците с високия комин. Освен така от изпечен червени топли, това е била една сграда, продава през периода на Османската империя, служеща като фабрика за тютюневи изделия. На фабриката вижда се реставрационни работи не са извършени, а съседните постройки, каменни постройки с по-ниска архитектура, това са били складовите за тези тютюневи изделия. Там отдалече се виждат, реставрацията е вече извършена и тия складови днес вече функционират като една художествена галерия и тази се смята като една от добрите художествени галерии в Истанбул. В ляво виждате на брега една султанска джамия с две минарета, нарича се Михмах Султан Джамиси. Михмах Султан, това е
дъщеря на султан Сюлейман, великолепният роден от любимата му съпруга Хюрен. Две джами в Истанбул носят името на тая принцеса. Едната е тук, в източната част на Истанбул, на азиатския бряг, а другата се намира в западната част на Истанбул, на европейския бряг. И двете джами са били проектирани, построени от най-талантливия архитект на империята, архитекта Неймар Синан, един еничер, който е участвал във всички военни походи на т.е. Сулейман Великолепни и по-късно се е прославил като един доста талантлив архитект. Дъщеря на Сулейман Великолепни, дъщеря на прословутата Хюрем, ако така си позволи дързостта открито да изрази чувствата си, това може ли да му струва главата. Но този еничер, този архитект много е настоявал да намекне за чувствата си към принцесата и като един способ да намекне за тези си чувства, решава наведнъж от честна тая принцеса да построи две джамии. Едната е строи в източната част на Истанбул, а другата в западната част на европейския бряг. Но интересното тук е, когато тия две джамии ги построява архитекта, така ги построява, че само веднъж през годината, това е на 21 юли, слънцето от изток, когато изгрява, винаги изгрява между тези две минарета на тази джамия, която виждате отляво. Същия този ден, когато слънцето залязва, винаги залязва между двете минарета на тази джамия, която е на западния бряг. Дотолкова добре е направил математическите изчисления, дотолкова е бил гениален като архитект, построявайки по такъв начин тези две джамии. Този архитект, този еничър до известна степен е успял да намекне за чувствата си към тази принцеса. И двете, тази, която е на западния и тази, която е на източния бряг, носят името на тая принцеса Мехрима Султан. В ляво вижте на едно малко остров, че се вижда една малка кула. Тази кула се нарича кулата на девицата, кулата на девойката. Момината кула, много са названията. А имало е такива периоди, когато кулата се е ползвали като тъмница. Тъмница, затвор, предназначен за особено опасни престъпници. След неотдавна ще се реставрационни работи, извършени от Министерството на туризма и културата в Турция, това е кула се превърна като една туристическа атракция и вече от европейския, от азиатския бряг на Истанбул, към кулата се отправят морски таксита. Вътре има един ресторан с много вкусна морска кухня. Лятото, когато е никола симата жега в Истанбул, на тази кула вечер винаги духа един прохладен вятър. Посещава се кулата предимно от младежите на Истанбул. Твърди се, че обясненията в любов на тая кула са винаги с 100% ефект и може би това е причината да се посещава преди много младежи на Истанбул. Една голяма част от турските сериали започват изобразявайки и показвайки тази кула. Вече кулата е като един от многото символи, визитни картички на този град. Вляво виждате мраморно море. И в дясно от нас, на разстояние около 32-33 км, е Черно море. Или общата дължина на Босфора е около 32-33 км. Най-тясното място на Босфора е там, където е втория въжен мост, в далечината. Там широчината на Босфора е само 664 метра. Това е най-тясното място на Босфора. А най-широкото място на Босфора е в близост до Черно море. Там широчината достига 3200 метра. Средната дълбочина на Босфора е около 60 метра. Максималната дълбочина на места достига 124 метра. Две са теченията на Босфора. Горно течение и долно течение. Като горно течение е от Черно в посока Мраморно море, а долното течение е от Мраморно в посока Черно море.
Една от тези причини за тези две течения е, както знаете, в Черно море се вливат големи реки като Дунав, Дебър, Днестър и там на Черно море процента съдържанието на солта във водата по сравнение с Бяло море е по-ниско, а по-малко солената вода, както е известно, е по-лека. Това е като причина горното течение да е отчетно в посока Мраморно море. На Мраморно море плътността на водата е по-висока, водата е по-солена, а по-солената вода винаги е като по-тежка и това е като причина долното течение да е от Мраморно в посока Черно море. И още една важна причина на Мраморно море морския шелф е с 60 см по-нисък от морския шелф на Черно море. Това е също като една важна причина за тия две течения. Целият този трафик, това движение на корабите по Босфора, това движение е било регламентирано с едно споразумение, сключено през 1936 година в града Монтреал, Швейцария. Така го наричат договорът Монтреал. Тъй като е изключен мил в този град в Швейцария. Съгласно този договор, всички пътнически и търговски товарни кораби имат правото да преплуват по-скоро безплатно, безпрепятствено. Само тези търговски кораби, които имат на борда си стоки от военен характер и така също от военни кораби, те могат да преплуват Босфора в посока Черно море след разрешението на турския парламент. Имат правото да се задържат на Черно море 21 дена. Има предвид държавите, които нямат излъз на военните кораби на тия държави, които нямат излъз на Черно море. След 21 дена тези военни кораби са длъжни да напуснат водите на Черно море и кораба Босфор. За всички останали кораби, пътнически, търговски кораби, товарни, минаването по Босфора е безплатно, безпрепятствено. Съгласно този договор, до ден днешен се осъществява целият този трафик по движение на корабите по Босфора. И тъй като Босфорът е един от най-трудно проходимите проливи в света, независимо, че радарната система е една от най-съвършените в света, винаги тези големи търговски кораби се съпровождат от турски лоцмани. Вляво виждате историческия полуостров, нарича се Старай Бурно, който в него означава Творце полуостров. На този полуостров се вижда една извисяваща се кула, това е кулата на правосъдието, намираща се в Султанския дворец Топка Басарай и целият този комплекс около кулата е този първостепенен Султански дворец Топка Басарай. Под кулата е заседателната зала, в която 4 пъти седмично министрите на султаните са провеждали своите си съвещания, своите си събрания. По-отясно от кулата е едно здание с голям купол, 4 минарета, това е храма Света София, датиращо от периода на Византийския империя, построен по заповед на Византийския император Юстиниан. Тук ляво виждате на брега една също султанска джамия, построена от една венецианка. Тази венецианка се е казвала София Бафо. И на хълма виждате най-голямата джамия на Истанбул с 4-те минарета в ляво на хълма. Това е джамията, построена по заповед на Султан Сулейман Великолепни през 16 век. Тук лявам пак си вижда една висока кула, наричате кулата на Беяза. Около тази кула е първият построен дворец в новото взетие град Константинопол през 15 век.
Днес вече този първи дворец функционира като един университет, нарича се Истанбулският университет. И тъй като колата по-късно е била построена по заповед на султан Беязът, затова са дали това название кулата на Беязът. Така, уважаеми гости, след няколко минутки кораба ще акостира на брега. Напускайки кораба си, проверете вещите. Най-често на кораба се забравят очила, телефони, Google, iPhone, Samsung, Galaxy, фотоапарати. Ако нещо забравите на кораба, една друга група, която след нас ще има разходка по Босфорус Strait кораб, е група от Сирия. Ако нещо забравите на кораба, вашите вещи могат бързо да се превърнат като част от историята на този красив град. Благодаря на всички ви за вниманието. Желая на всички ви остатъка от деня приятно да проведете в града. До нови срещи. Моята група сега слизайки заедно, аз, Дани, ще ви съпроводим в автобуса и ще положим в посока азиатската част.